Одобрен проектобюджета на ведомството за следващата година. Виждаме, че болниците са в тежко състояние. Ще ви кажа, дори допълнителни пари отпуснахме, но това ще бъде основната ни идеология, която е отразена и в бюджета през следващата година, да можем да отделим много повече средства и да влезем много по-активно с финансиране в болничната помощ. След продължителни дебати, ръководството на Касата реши, че 100 милиона лева са достатъчни, за да се преодолее кризата в болничното здравеопазване. За извънболничната сфера в проекто бюджет 2002 на Националната здравноосигурителна каса са заложени 256 милиона лева, а за лекарства, частично или напълно платени от здравната каса, 131 милиона лева. Ведомството съкращава с 10 на 100 разходите си за фонд работна заплата и административна дейност. От 18 на 8 ще бъдат намалени дирекциите към Националната здравноосигурителна каса. Създаден е и 12-членен съвет към касата, който започва работа в четвъртък. В него влизат бивши министри на здравеопазването, болнични директори, както и бившия директор на ведомството доктор Бойко Пенков. За медиен съветник на Националната здравноосигурителна каса е избран Иван Гарелов. Здравните заведения не разполагат с ресурси, с които да реагират. Роза ще навлезете в света на благоуханието и нежната пяна. Дуро Екопак. За тези, които държат на стила. С Дуро винаги имате избор. Дуро. Другото име на сапуна. Здравейте, хора! Каква журналистка е Мърфи Браун? Това ми е проблемът. Истина ли? Не идиот такъв. Ямбакви. О, не. Готова ли си? Не. Чудесно! Ще те убия. Приятели! Деро Сърф. Пере по-добре, освежава повече. В продължение на една година слушахме внимателно. Избирахме само най-големите гръцки хитове, за да създадем Greek Hit Collection, втора част. Със специалното участие на Зигзаг, Антонис и Янис Варнис, Кристина Фармаки, Виктория Халкити и Ефи Сари. Отново най-ярките звезди на Гърция в Greek Hit Collection, втора част от Orfei Music. Запазете свежестта и чистотата на цветовете с новата тема Колор. Прах за пране, вече и за цветни тъкани. Правителството повиши, очаквано или неочаквано, онзи шарж, който подготвихме на колегите, без те да знаят. Почваме ли? Сега каква музика ще ми пуснеш за награда? Студена лимонада носиш ти, това са твоите мечти. Както сутринта това стана, на мене ми падна голямата брада. Студена лимонада носиш ти. Видео. Песничко. Шът, айде. Где там? Кеф ме, седим се на този стол, готвим. Гледам телевизия. Французинът Фредерик Ковили спечели старта на гигантски слалом в Атила Бела, валиден в Световната купа по ски алпийски дисциплини. Ковали води в генерал.
Ще починете ли? Да, мъртваме. Да. Между другото, жена постоянно никога не съм виждал. Направо е То така. няма кой там. Четвърти го намалявай. Не, това не е нормална обстановка за работа. Тя изобщо не се срамува там. Тя ме като види без сутиен. Да. А си стогал ли е? О, бедюхи, долни твари. Какво? И да не се показва. За да... Последен път обеща. Да почвам ли? Гати на чуро. Чакам. Тута на дете. Чакам. Реимбурсиране. Има такова, престанете вече. Реимбурсиране. Реимбурсиране. Да, много личен. Много после ще ти кажа насаме. Реимбурсиране. Реимбурсиране. Запитам се, не стъпваме камерата. Гадняри такива. Това ли е камерата? Това е камерата, да. След малко също тази девойка Цеци Христова ще ви каже какви са по-интересните международни новини. Сега на 0881684, последни минути да се включите в рубриката Гореща. Пълнолетни, както и употребата на алкохол, цигари или наркотици от деца. В резултат на спецакцията са затворени 9 дискотеки на територията на страната. Според органите на реда, обаче, в повечето случаи затворените обекти продължават да си работят срещу минимални глоби. Сред посетителите в проверените заведения е имало 183 малолетни без документи за самоличност и без придружител. Децата са предадени на родителите им. От МВР ще настояват да се въведат санкции за неполагане на родителски грижи. Според органите на реда, именно родителите били виновни, че децата им са навън по това време, но обвинявали полиция и училище за това, че не могат да се справят с проблема. Дали пък държавните институции не правят същото, като прехвърлят отговорността за свободията и престъпността в страната на семейството? Политическо движение Социал-демократски транспорт и от няколко дни събират перфорираните билети, оставени по перфораторите и седалките. Това е поредният опит на общинската фирма да се справи с повторната употреба на билети. Миналата година столичната компания за градски транспорт реши, че контрольорите трябва да проверяват пътниците и при слизането от съответното превозно средство. По този начин общинската фирма се надяваше да спре традицията билетчетата да се оставят по седалките или прозорците преди слизане. Надеждите на компанията обаче не се оправдаха. Българинът е изобретателна личност. Препредаването на билети продължи, а уж вече не сме си помагали. Ето един пример за това, че сме готови да помогнем на ближния си. Последното хрумване на столичната компания за градски транспорт е да наеме 30 безработни, които да събират оставените по седалките и перфораторите билетчета. Те ще обикалят колите на градския транспорт срещу месечно възнаграждение от 100 лева, т.е. една минимална работна заплата. Общинската фирма смята, че този път ще се преустанови повторната употреба на билети. А ето и как столичани възприемат нововъведението. Че народът е много беден и за това го прави. По-рано не го правехме, защото не бяхме изпаднали толкова много. Просто хората нямат пари, за това не си купуват билети. А не, че искат да излъжат държавата или нещо. Според мен не е нещо. Не е редно. Не е редно това нещо. Това са дребни неща. И не бива столичната община да се занимава с такива неща. Мнението ми е добре. По принцип е добре да се преферират билетите, но повечето хора нямат пари. Да не говорим, че в автобусите и повечето места не се продават билети. По спирките също не се продават всякога, особено събота и неделя, така че мнението ми е противоречиво и да и не. Вие оставили ли сте си билетчетата продупчените? Да, и аз съм ги оставила, даже съм ги давала на хора като слизам. Едва ли не солидарност между хората. 151 години от рождението на своя
Добър вечер, вие сте с Централната информационна емисия на телевизия 7 дни. Ето по-важното от днес. Широк експертен и обществен дебат, последван от референдум, трябва да реши съдбата на атомната електроцентрала Козлодуй. Това е становището на Съюза на ядрените оператори в централата, които днес предприеха автопоход от Козлодуй до София и организираха митинг пред бившия царски дворец. Референдумът единствен може да спаси АЕЦ Козлодуй от съдба сходна на Плама Плевен, авиокомпания Балкан, ВМЗ Сопот и да попречи на поредното обедняване на българина, смятат енергетиците. 65 автомобила и над 300 човека пропътуваха разстоянието от 200 км, за да участват в митинга. Протестиращите енергетици връчиха открито писмо в Министерския съвет, Президентството и Министерство на енергетиката. Аз искам да попитам защо се стигне до тук. Предсрочното извеждане от експлоатация на ядрени мощности на стойност милиарди долари, които генерират годишна печалба за държавата на стойност стотици милиони долари, в бъдеще ще се тълкува като една от най-големите грешки в българската история. Атомната централа в Козлодуй може би е единственото предприятие в България, останало незасегнато от политическата и икономическата криза, обхванала страната в последните 12 години. Блокове 1 до 4 са абсолютно безопасни, блокове от 1 до 4 са ефективни, блокове от 1 до 4 са в идеално техническо състояние. По тази причина няма никакво основание тези блокове да бъдат снети от експлоатация. Основното искане е решението за затваряне на блоковете от 1 до 4 на атомната електроцентрала да бъде взето от народа, а не от политиците. Българските граждани са достатъчно мъдри, за да решават сами съдбата на своята собственост. От съдбата на АЕЦ Козлодуй зависи материалното благополучие на всеки един гражданин в държавата. Готови ли сме да плащаме многократно по-високи цени за електроенергия? Това е част от текста на откритото писмо. Дали и политиците ще се окажат достатъчно мъдри, за да уважат исканията на енергетиците и обществото, или и този път гласът народен вместо глас Божи ще бъде просто глас в пустиня? Само времето ще даде отговор на този въпрос. Не са възможни цифри като 30-40%. След 50 милиона продадени копия, един от най-обичаните гласове се завръща с нов албум. Андрея от Андреа Бочели. С подкрепата на Българското национално радио и телевизия BBT. Попрежме! Попрежме! Що не пазиш? Що не пазиш? Играя СМС Шампионска лига. Всяка седмица и всеки месец победителите получават уникални награди от верига магазини Технополис. В края на шампионата победителят получава купата и чисто нов Ford Fiesta Start от Мотопвое. Вице-шампиона получава плазмен телевизор, а първите трима заминават директно за финала на Шампионската лига и ще го гледат на живо. Изпрати СМС F1 на номер 1991 и се включи. Стас и Нези. Ново съвременно магазинно оборудване на конкурентни цени. София, булевард Сливница 221, Бургас, улица Лермонтов 37. Само и единствено по Балкан българска телевизия, Висшата лига влиза в домовете ви. Предизвикваме ви една нощ в петък с Мист. Това е твоят глас. МТЕЛ.
Добро утро! Договорът за присъединяване на България и Румъния към Европейския съюз ще бъде подписан през април 2005 година, така че двете страни да станат пълноправни членки през 2007. Това гласи текстът от заключителна проектодекларация, разпространена сред участниците в срещата на върха на Евросъюза. Във връзка с заседанието на Европейския съвет в София ще се проведе дискусия. Форумът е организиран от Европортал БГ. По време на дискусията водещи експерти и журналисти ще коментират решенията на срещата в Брюксел, на която България очаква да получи дата за подписване на договор за присъединяване към Европейския съюз. Социологът Мира Янова ще представи актуални проучвания на MBMD по темата и ще обобщи изказаните във форума мнения. С послание към участниците в интернет форума от Брюксел се очаква да се включи и външният министър Соломон Паси. Преговорите за присъединяване на Турция към Европейския съюз ще започнат на 3 октомври 2005 година. За това се споразумяха европейските лидери на срещата на върха в Брюксел. Днес те ще обсъдят конкретните условия на Евросъюза за започването на преговорите с Турция. Италианският премиер Силвио Берлускони определи като пълна победа постигнатото съгласие на европейските лидери за започването на преговори с Турция за членство в Евросъюза. Това е много позитивно решение. Определихме датата 3 октомври, за да дадем възможност на Турция да признае Кипър. Нещо, което трябва да стане, защото не можеш да влезеш в едно семейство и да не признаваш някой от неговите членове, заяви Берлускони. Той добави, че при определенето на тази дата са били взети под внимание исканията на някои страни, на първо място Франция, които са настоявали преговорите с Турция да започнат през втората половина на следващата година. През първата половина на 2005 Франция ще организира референдум за Европейската конституция и не иска въпросът за членството на Турция в Евросъюза да хвърли сянка върху него, отбелязва Associated Press. Холандският премиер и ротационен председател на Европейския съюз Ян Петер Балкененде предупреди, че въпреки взетото решение, Съюзът няма да дава гаранции за крайния изход от преговорите с Турция. Върховният представител на Евросъюза по външната политика и сигурността Хавиер Солана нарече постигнатото споразумение за Турция конструктивно и много позитивно. Палестинците трябва да имат своя държава, тъй като не е редно един народ да управлява друг народ. Това мнение изрази израелският премиер Ариел Шарон. В реч на конференция по сигурността Шарон заяви, че за Израел 2005 ще бъде година на голямата възможност. Идната година може да донесе исторически пробив в отношенията на Израел с палестинците. Пробив, който сме чакали много години, посочи Ариел Шарон. Ние нямаме никакво желание да властваме над вас и да контролираме вашите работи, обърна се той към палестинците, като подкрепи желанието им за независима държава, но същевременно поиска да спрат нападенията срещу Израел. Шарон посочи като много важна стъпка осъществяването на неговия план за изтегляне на израелските селища от сектора Газа и участие от Западния бряг. Тази инициатива е основата и краягълния камък за големите възможности, които се откриват пред нас, и тя навярно е едно от най-важните решения, които сме взимали през последните години, подчерта израелския премиер. Той изтъкна, че Тел Авив е готов да координира елементи от плана си за изтегляне от Газа с бъдещо палестинско правителство, което по думите му може да поема отговорността за зоните, които Израел ще напусне. Според израелския премиер, кончината на Ясер Арафат е дала възможност да се изявят палестински лидери, които желаят да се споразумеят с Израел. Вице-премиерът и министър на икономиката Лидия Шулева е отличена с международна награда Петър I, учредена от Руския обществен фонд "Мениджъри на новото време". Наградата ще бъде връчена на тържествена церемония в Кремълския дворец в Москва. Министър Шулева получава наградата за личен принос в развитието на социално-икономическите отношения между Република България и Руската федерация. Като вице-премиер и министър на икономиката Лидия Шулева е и съпредседател на Междуведомствената българо-руска икономическа комисия. През 2005 година бяха подписани 2 спогодби за развитие на връзките между България и Русия, една от които за дългосрочно сътрудничество в сферата на енергетиката. Подписан беше меморандум за изграждането на пряка фериботна линия между Варна и руското пристанище. Максимално бяха облекчени условията за туристическите пътувания между двете страни. Сред лауреатите на международната награда Петър I е основателят на CNN Тед Търнър и генералният секретар на Съвета на Европа Валтер Швимер. Ето и каква е прогнозата на синоптиците за 17 декември.
по-голямата част от страната времето ще бъде слънчево, ще духа слаб по планините умерен вятър от югозапад-юг, по-добре изразен след обяд в източна България. От югозапад облачността ще започне да се увеличава. При вечер в западните райони е възможно да превали слаб дъжд, по планините слаб сняг. Максимални температури между 4 и 9 градуса, за София около 5 градуса. Ще се видим отново в 12 на обяд. Сега ви оставям в компанията на Игор Марковски. От мен приятен и успешен ден! Холандският премиер и ротационен председател на Европейския съюз Ян Петър Балкененде обяви, че целта на преговорите ще бъде пълноправно членство на Турция в европейските структури. Той предупреди обаче, че Евросъюзът не поема никакъв ангажимент за гарантиран положителен край на преговорите. Няма да бъде определен и краен срок за тяхното приключване. Италианският премиер Силвио Берлускони определи като пълна победа постигнатото съгласие за Турция. Определихме датата 3 октомври, за да дадем възможност на Турция да признае Кипър. Нещо, което трябва да стане, защото не можеш да влезеш в едно семейство и да не признаваш някой от неговите членове. Берлускони добави, че при определенето на датата са били взети под внимание исканията на някои страни, на първо място Франция, които са настоявали преговорите с Турция да започнат през втората половина на следващата година. Върховният представител на Евросъюза по външната политика и сигурността Хавиер Солана нарече постигнатото споразумение за Турция конструктивно и много позитивно. Решението на Европейския съюз да определи дата за започване на преговори за присъединяването на Турция към европейските структури беше посрещнато с одобрение от много жители на Истанбул. Те се надяват, че направената първа стъпка към евентуално членство ще донесе на страната им мир и просперитет. Усилията ни да изпълним критериите на Европейския съюз ще поощри развитието и модернизацията на страната ни. Членството в Съюза на една развита Турция с цялото и историческо наследство ще направи Европа по-силна. Това е много важно решение за световната история. Надявам се, че Европа ще мине по моста, който Турция построи между Запада и Изтока и ще спре войните. Ние искаме повече войни през 21 век. Според мен Европа ни приема с нежелание, но мисля, че предстоящите дебати ще й дадат шанс да ни разбере по-добре. Европейския съюз ще започне преговори с Хърватия през април 2005 година, ако бъде потвърдено пълното сътрудничество с трибунала в Хага. Това се посочва в проекта на заключителна декларация от срещата на върха в Брюксел. Според европейските ръководители Хърватия е отбелязала значителен напредък, но не е показала пълно сътрудничество с Международния трибунал в Хага. Американският държавен секретар Колин Пауъл приветства усилията на Организацията на Обединените нации да бъдат проведени изборите в Ирак на 30 януари следващата година. Пауъл се срещна във Вашингтон с генералния секретар на ООН Кофи Анан. ООН върши добра работа, като помага на иракчаните в подготовката на изборите, заяви Пауъл след срещата си с Кофи Анан. От своя страна, генералният секретар на ООН заяви, че ръководената от него организация е силно ангажирана в техническата подготовка на изборите. По думите му, работата на ООН няма да свърши след края на вота през януари, а ще продължи и по-нататък, като основната цел ще бъде създаването на бъдещата конституция на Ирак. Според Анан, увеличаването на персонала на ООН в арабската страна трябва да бъде внимателно обмислено. По повод разклатените позиции на Кофи Анан, Колин Пауъл заяви, че Съединените щати имат доверие на ръководителя на ООН. Той припомни, че се водят 2 разследвания по скандала за корупция във връзка с програмата на Международната организация за Ирак "Петрол срещу храна" и добави, че очаква резултатите им. Кофи Анан изрази надежда разследванията да приключат възможно най-бързо, за да се насочи вниманието върху важната работа на ООН. Днес роднините на 5 медицински сестри, осъдени на смърт в Либия, ще се срещнат с представители на фондация Кадафи. Има вероятност те да бъдат допуснати на свиждане и в затвора Джудейда. Синът на доктор Здравко Георгиев е убеден, че баща му няма никакви шансове да се върне в България.
Доктор Здравко Георгиев се намира в българското посолство в Триполи и очаква да му бъде издадена изходна виза, без която не може да напусне Либия. В здравното си приложение вестник El Mundo извежда думите на сина на либийския лидер Муамар Кадафи, че медицинските сестри и палестинският лидер няма да бъдат разстреляни. Вестникът се позовава и на изказването на Сейф Ал-Ислам, че реформата в съдебната система ще влезе в сила този или следващия месец и затова никой няма да екзекутира никого. Либия би могла да екстрадира медицинските сестри в България, но сина на Кадафи предложи това да се обвърже с екстрадацията на либийски гражданин, който изтърпява доживотна присъда в Шотландия. Не се споменава нищо за съдбата на палестинския лекар. Състав на Софийския градски съд осъди бившия изпълнителен директор на фондация САПИО Ясен Златков на 3 години лишаване от свобода. В същия период той няма право да заема ръководни длъжности. Златков беше признат за виновен в това, че като длъжностно лице през 1991 година е присвоил чужди пари, отпуснати като кредит от ДСК. Размерът на сумата е 26 милиона деноминирани лева. Присъдата подлежи на обжалване в 15-дневен срок. Над 120 милиона лева са задълженията на болниците до момента, твърдят специалисти от здравните заведения. Информацията не съвпада с данните на Министерството на здравеопазването, според които дълговете на болниците са 2 пъти по-малко, около 62 милиона лева. Лекарите алармират, че болничната помощ спешно се нуждае от сериозен прилив на средства, тъй като разходите им непрекъснато растат. Лекарите настояват националния рамков договор за 2005 година да бъде подписан възможно най-скоро. Според специалистите, предвидените 1 772 милиона лева бюджетни средства за здравеопазване са крайно недостатъчни. Това, което в момента се тълкува като дълг на една или друга болница в различни стойности по милиони, особено за големите болници, означава недоплатени средства за свършена конкретна работа по пациентите. Плевенската университетска болница до момента е загубила над 2 милиона и половина за преминалите над 40 000 пациенти в болницата до момента, поради неподписване на рамков договор 2004. Вчера Министерски съвет отпусна 10 милиона лева за погасяване на дълговете на болниците и за животоспасяващи лекарства. Очаква се здравната каса също да финансира здравните заведения с още 20 милиона лева. Ето и прогнозата на синоптиците за 17 декември. В по-голямата част от страната времето ще бъде слънчево, ще духа слаб, по планините умерен вятър. След обяд от югозапад областността ще започне да се увеличава. При вечер в западните райони е възможно да превали слаб дъжд, по планините слаб сняг. Максимални температури между 4 и 9 градуса, за София около 5 градуса. Ваня Печикамакова ще ви представи новините в 7 вечерта. Хубав ден! Не си готов за моята любов. Защо кажи, душата в мен боли. Не си готов за моята любов. Защо кажи, къде сгреши, душата в мен боли. Погубам
за моята любов. Защо кажи, къде сгреших, душата в мен боли. Умирам за тебе, не го разбра. Не мога да дишам от самота. Не виждам, не чувам света край мен. Без теб се погубвам, щом кажа
Окей. Град на сенки и лъжи, душата ми заключи ти. По улиците скитам аз, на къде си ти? Само тук жива бях, следи от тебе търся пак. И как да те намеря, как не зная аз. Ще мога ли да се спася? Пита моята душа, безумно влюбена в теб. Умирам бавно ден след ден. Ще мога ли да се спася? Ще мога ли да издържа любов назаем в нощта? Ще потърся. Няма такъв номер. Моля, проверете и купите друг номер. Град на сенки и лъжи, душата ми заключи ти. По улиците скитам аз, на къде си ти? Само живи спомени раздират пак душата ми. Кажи ми кой да питам аз, къде си ти? Ще мога ли да се спася? Пита моята душа, безумно влюбена в теб. Умирам бавно ден след ден. Ще мога ли да се спася? Ще мога ли да издържа любов назаем в нощта? Ще потърся. И само спомените пак ме връщат тук в твоя град, където с тебе сме били безкрайно истински. И само спомените пак ме връщат тук в твоя град, където влюбена в теб до днес живях. И само спомените пак ме връщат тук в твоя град, където с тебе сме били безкрайно истински. И само спомените пак ме връщат тук в твоя град, където влюбена в теб до днес живях. Приятел те наричам, такъв ли си, едва ли не стана точно както си бяхме обещали. Богати, безразлични, смехът ни се загуби. Човекът то печели, не знае колко губи. За какво са ни всичките тези пари, щом приятели нямаме вече? За какво са ни всичките тези пари, щом съня подминава ни вечер? Купуваме вяра
любови дори, а самотни през сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези пари? От бедняци по-тъжно живеем. За какво са ни всичките тези пари? Щом приятели нямаме вече. За какво са ни всичките тези пари? Щом съня подминава ни вечер. Купуваме вярност, любови дори, а самотни през сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези пари? От бедняци по-тъжно живеем. Бутилката е празна, поръчвам и готово. Сърцето ми е празно, къде продават ново. Сърцето ми е болно, ни мрази, нито люби. Човекът то печели, не знае колко губи. За какво са ни всичките тези пари? Щом приятели нямаме вече. За какво са ни всичките тези пари? Щом съня подминава ни вечер. Купуваме вярност, любови дори, а самотни през сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези пари? От бедняци по-тъжно живеем. За какво са ни всичките тези пари? Щом приятели нямаме вече. За какво са ни всичките тези пари? Щом съня подминава ни вечер. Купуваме вярност, любови дори, а самотни през сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези пари? От бедняци по-тъжно живеем. За какво са ни всичките тези пари? Щом приятели нямаме вече. За какво са ни всичките тези пари? Щом съня подминава ни вечер. Купуваме вярност, любови дори, а самотни през сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези пари? От бедняци по-тъжно живеем. И тази вечер вървя сама, за да прогоня моята болка. Студен и пусте, без те дома. Не искам вътре аз да влизам, по-добре сама да скитам. Зная аз, че друга обичаш и в този час с целувки обсипваш, прегръщаш я, а мене прегръща нощта. Добре, че вали, сълзите ми скрива, но моята болка дали ще спре? Дъждът ще измие тъгата горчива, но спомена в мене не ще умре. Добре, че вали, сълзите ми скрива, но моята болка дали ще спре? Зная аз, че друга обичаш и в този час с целувки обсипваш, прегръщаш я, а мене прегръща нощта. В самота. И тази вечер ще спя сама в
прегръдките на тишината. Привикнах вече, не те виня, но твоята сянка в съня ми идва и краде дъха ми. Зная, че друга обичаш и в този час с целувки обсипваш, прегръщаш я, а мене прегръща нощта. Добре, че вали, сълзите ми скрива, но моята болка дали ще спре? Дъждът ще измие тъгата горчива, но спомена в мене не ще умре. Добре, че вали, сълзите ми скрива, но моята болка дали ще спре? Зная, че друга обичаш и в този час с целувки обсипваш, прегръщаш я, а мене прегръща нощта. В самота обсипваш, прегръщаш я, а мене прегръща нощта. Обичаш ме, тогава спри.
شفت عيونها أنا دبت هواها طاير بهواها طاير يا هواها أنا شفت عيونها أنا دبت هواها طاير بهواها طاير يا هواها Докосвай ме, целувай ме, обичай ме. Ръцете ми стопли с твоите длани. Целувай ме, докосвай ме, обичай ме. Сърцата ни до болка са желани. من نظرة عينها أنا دبت هواها سلمتك عمري عمري يا هواها أنا شفت عيونها أنا دبت هواها طاير بهواها طاير يا هواها Целувай ме, обичай ме, с мен бъди. Чуй вятъра на шепоти, обичай ме. Виж слънцето, усмихнато за нас блести. Мечтите ми, прекрасни са и в тях си ти. Докосвай ме, целувай ме, обичай ме. Ръцете ми стопли с твоите длани. Целувай ме, докосвай ме, обичай ме. Сърцата ни до болка са желани. سحر وحنان حنان Любов и нежност. Кажи ми, моля те, защо си плакала? Познавам те добре, така не си била.
посрещни.